Папа тихо, момче порасна, с вяра в своята земя добра. Родината майка щедра и ясна, но даде знание, даде му крила. Каза баща му, сам ще вървиш в София, сам ще си търсиш пътя. Но той не трепна, в очите му диш на детството трудното, честното утро. Два пека от дете се калява, с първата ведомост в малката длан. После мечтата му в Карл Маркс засиява, пламък, който не гасне в мрак и в страх. Приключи войната студена без глас и страната му падна пред чужда врата. Той остана сам в бурята, сам сред мраз, но намери сила, намери светлина. Родино, чуй ме, сърцето ми пя, дори когато светът се разпада, се е вярно. Аз носих дома си на своите рамене и за всички да, и за всички ставах. Но защо, Боже, паметта е тъй кратка? Защо доброто потъва в мъгла? Къде по пътя сгреших? Кажи ми, земя, кажи ми, родино, кажи ми сега. Кажи ми, родино, кажи ми сега. Студент, но мъж, сом хляба си взе, за бащин дом нищо не позали. Брат и сестра и те на ръце, той им беше пистан, той им беше пътят. Родители бедни, учители честни, живот с заплати от шепа долари. Той носеше всичко, радост, надежди и бъдеще светло за всички отвори. 2 десетилетия покри до грани, нова къща в Тракия вдигна. Даваше, даваше без да брои, само любовта му беше основа. Но когато болест в мозъка го стря и бизнеса замря, силите свършиха, тогава забравиха всички това, което за тях бе гадил и постигал. Хора, кажете, къде се губи доброто? Защо човек остава сам в края на пътя? Защо ръцете
които са давали всичко, остават празни, когато падне мъглата. Защо сърцето носи надежда, получава мълчание вместо прегръдка? Кажете ми, хора, защо е така? Защо забравяте? Идва с Тесла. Mon Dieu, pourquoi? Той върви по пътя, пален, уморен, студопа в сърцето и рана в гърдите. Предателство близки, като нож в площа, като сянка, която не иска да си отиде. Майка му тия забравила всичко, баща му наречен потънал в мъгла, и пита небето, и пита света, има ли признателност или е лъжа? Има ли признателност?